малко толкова гръден звук, изкарай после говори до като изключим един-два тона, добре се получи. Principe
центъра става и до сол хубаво, обаче крайните височини, Лато, ти се чувства, че... Лато не е крайна височина, бе, нас. Да, Гласа ми работи, бе. ти не ме изслушваш да му иба майката. И ти се струва като крайна височина. И стават височините малко по-трудни, но въпреки всичко това пеене изисква малко повече опора и по-голяма лекота. Иска да си по-добре. Ако искам, ти сега къде отиваш сега да... Дай... Трябва поне първите ти половин час... Какъв половин час? Да не пеем вече от един час. Да ми даде първия половин час да пееш леки неща, канцонетки, отсърчета и накрая да таковаш. И въпреки всичко ти го пееш все едно, че си на арена Диверона. Аз така искам. Започна. Аз като не ми върви гласа съм много нервен. Не, той не иска, аз се изтезавам в момента, аз не пея. Какво да справи, да си лега да спари? Не да поспи, но да спиш. Sotto la gronda della Lorendica, la rondine amica, alla voce del mandorlo è tornata. Ritorna tutti i anni, sempre la stessa data, davanti vuoi e savarchi, per Събира ми се шрайм. Не работи, кон, няма почини си. Ти през една минута искаш почивки, баче. Никога човек няма да може да пее, ако почива през 2 минути. Никой не пее така, бе. Който иска да пее както иска, аз така пея. Ама ти, той излиза, пее си арията, излиза, почива в това. Даже и спектакъл. Добре, бе, ти като отидеш с колата, как ще се върнеш? Ами с такова. С вечерния. С вечерния влак или ще ми намерят такъв споделено пътуване.